сме доволни от срещите с управляващите партии и с опозицията. Има разбиране за необходимостта от нови закони и оценуваме, че стъпките, които са правени, са в правилна посока. Има нещо да се прецизират, но важното е, че и опозиция, и управляващи очакват и искат, сакат да се произнесе Венецианската комисия по онези тънкости на работата, да бъдат тези закони ефикасни и полезни нататък. Само кои закони беа споменувани, тоа не кажам. Ние се занимаваме с два закона. Закон за Судебният съвет и закон за съдове. А закон за јазици дали е дојде? Не, то не е в Още не е дојдено на този визит.